Искате ли да разберете как направих този дизайн? Остани до края на видеото, за да разбереш. Върху бяла основа си сложих малко разливна основа за техника мокро в мокро, в случая Lady in White на марката Nika Nagel, и след това с черен и бял гел лак си правя нещо като мрамор, само в едната част на нокътчето, полимеризирам и слагам цветни пигменти, като ги втривам хубаво в нокътчето. Сложих един контур с брокатена гелова боя, подредих малко камъчета, сложих топ лак без лепкав слой и това е. А ти за още такива вдъхновяващи видеа може да ме последваш.